Майстори на гоблена представят изложба в Ловеч. В една от залите на художествена галерия професор Теофан Сокеров са подредени 48 гоблени на различна тематика. Поредна седма година се събираме, за да покажем какво са сътворили дамите от нашия град. Тази година имаме 20 участника, от които един е мъж пак, т.е. се явява с един от новите варианти на гоблени, така наречените диамантени. По-голямата част са съвременни гоблени на кръстче, по снимка на известни български художници. Сред най-новите модели са диамантините, които са по-лесни, но също са добър вариант за украшение на дома. Майсторите са привлечени от възможността, по снимка от любимо място или моменти, да ушият свой гоблен. Необходимо е само желание и търпение. Сядаш и се отдаваш, забравяш всичко наоколо, забравяш проблемите, ежедневието и се пренасяш в един друг свят. Накрая вече виждаш резултата, един красив гоблен, закачен на стената. Идеята на изложбата, която ще остане в галерията до края на месеца, е да популяризира и запали повече хора да се занимават с това хобби.